Здравейте! Днес ще ви разкажа как се е родил Йоан Кръстител. Някои дори го наричат Йоан Предтеча. Майката на Йоан е била възрастна вече и има една определена възраст, на която жените вече не могат да раждат деца. И баща му също е бил възрастен, но той е служител в храма. Бил е свещеник. Когато влезнал да кади в храма, ангел от Господа е слезнал и му казал, че жена му ще има син, че ще роди син. Но той не е повярвал, защото и двамата са били в доста напреднала възраст. И ангел от Господа му казал, няма да поговориш, докато жена ти не роди. И излезнал Захарий от храма и не можел да говори. Всички хора го питали какво е станало, а той е показвал само със знаци. И тогава хората разбрали, че нещо се е случило вътре в храма. Когато Йоан Кръстител се родил, събрали се роднините и решили да вземат решение какво име да сложат. Гледали в рода какви имена има, искали да го кръстят Захарий, имало други предложения, но майка му казала Йоан. Тогава роднините казали, нека да извикаме баща му, той да каже какво ще бъде името му. Баща му взел една дъщица и написал на нея Йоан е името му. И в този момент, когато той написал, че Йоан е името му, устата му се отворила и разказал на всички, че видял ангел от Господа вътре в църквата, в храма, и че този Йоан Кръстител ще направи пътя на Исус, пътя на Месията. И забравих да ви кажа, мили деца, че майката на Исус Христос Мария и майката на Йоан Елисавета са братовчетки. Йоан Кръстител и Исус Христос са и плътски роднини. Това беше за днес. Следващия път ще говорим малко повече, няма да ви кажа какво. Ще завършим с нашата молитвичка Отче наш, както завършваме обичайно. И ще ви поканя отново, когато имате възможност, да посетите нашият молитвен дом Светлината Емануил в град Лимасол. Заповядайте. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Ежедневният хляб дай ни днес и прости ни дълговете, както ние простихме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото царството е Твое и силата и славата во вековете. Амин. Бъдете благословени. Оставам ви в Божията прегръдка, защото само там има сигурност. И нека Божиите ангели на ръце да ви носят, да не би да ударите о камък ногата си. Благословен ден!